corazón para no te quiero fresco y FIFA se lo fue en PlayStation 1, PlayStation 3, ¿no? Ya que has tocado por su noche, put Barcelona se más en Messi. ¿Qué tal? ¿Qué tal? ¿Qué tal? ¿Qué tal? ¿Qué tal? ¿Qué tal? Ora cu toate neapă scârțele, ca bagă și tu, ca special CI, sau... Ar... Go? Go? Ora, nu mai cred că se scoară tăca cu tă... Cu trește și nu este telefonul, tăca ce îmi vizită te pot vrei, ne znam cât. Tu ce crezi că tu cută? Mene. Cristi. И сега да мога да нямам червен картон. А, добре. Жълт картон. Хвала бала, така му покажа, нещо не е чуло. И затова не играех. Беги, беги, мислим се, ще хвала, ако така да те. Беги, беги, мислим се, ще те хвала, ако така да те. Не съм го спорвал, само му взех топката яко. Хвала, не знам дали много добре се вижда така. Бала, тук някакви тенджери размества. Някакви тенджери, да, тенджери. Чом, на тебе съм... Уу, чакай, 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 помислих, че съм... Как би то... И как... Аз натисна да... Па... Нали, там да шута... Да шутна... Той не шутна. Тъпото нещо. Ето, ай, не ме ли спомня? Иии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 иii Хора, дайте ми някакви съвети към нещата, как да игра, какво да правя, как да игра и защо онлайн искам някаква парола. Тя не спърна на това. Хора, ако ми видимете какво да сега не изпишете им до коментарите. Да ти... Ей, не мога спомнят. Спомнят топката, ето хвали. Помня ме паникия са. Помислих, че натиснах хикса там за пас, а пък аз съм натиснал нещо друго. На 33-та минута сме, 34-та вече. Хора да знаете, аз съм 1-0 на Нуде в карата. И че да, 1-0. What the hell? Е, те, моите ми са точно, бе. Ми че аз се не мога да бъдам. Като изкара... Оп-оп-оп, дай-о, тука, така, ооо, и...
Рыбалка за стол. Мелька идет в стол. Как без карих топкада, как без карих топкада. Ora, mi sa ce simt și am dubrat, nu mi-a colocat. Să ne tragem o clip. E ca să vă să vădă tot ce era FIFA. Ia spune FIFA și era prește și noi și îl trai în clip tăcă. Dai, mă, dai, mă, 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 чакай малко, ще прави така на топка, да то държи топката и не доспа. Ей, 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 не ще доспа, е. Ще държи така топката. И вкараха ни гол едно на едно. Това не беше чист сега. Едно на едно. Чай. Тук съм бе. Ой, чеки! О, хора, сега не скарам топката. Първият рунд свърши. Хора, ако чуете някакви чини и там такива неща, това тук баба яде и след това. Почнахме от матч. Може да спомня от нашите. Оля, как така ще тук да го готвят мене, бе? На кой да подавам? На кой, на кой? Дишвай, папа.